Ето, че още един от големите производители на компютри в света се включва в надпреварата за Ultrabook и интереса към тях. Знаете, че той се разраства не само от страна на потребители, но и от страна на производители. Естествено, HP със своето Folio 13 ни се представя днес. Folio 13, може би предполагате вече, 13,3 инчов Ultrabook, който претендира да покрива всички изисквания за дебелина, тегло, издръжливост на батерията, както и някои технологични показатели, за които ще поговорим след малко. Казахме вече 13,3 инчов лаптоп. Ако обърнем внимание на дизайна на машината, ще видим, че сребристо-сивото и черното определено изчистен дизайн, който може би по-скоро е насочен към бизнес потребителите. Все пак много приятен, опростен дизайн имаме при HP, познати елементи, поне като клавиатура и тъчпад. Много добро решение на дизайнерите, трябва веднага да споменем, е изработката на корпуса, който не само е солиден заради алуминиевите и магнезиеви елементи, които са използвани за направата му, но и заради дебелината, която е еднаква по цялото протежение на корпуса, така че от HP са могли да поставят пълноразмерни портове. Виждате, имаме стандартен мрежов порт, имаме стандартен HDMI кабел. При други машини от този клас се налага да използваме преходници, тук това не се налага. Имаме два USB порта, един от тази страна. Единият от тях е USB 3.0, стандартен аудиожак плюс четец за карти памет, който също е стандартен като размери. Това, което ни предлага дисплеят, вече казахме, 13,3 инчов диагонал с резолюция 1366 по 768 пиксела. Малко странно определено е решението на дизайнерите и инженерите на HP да направят рамката на дисплея наполовина пластмасова, наполовина стъклена, което е известен минус за дизайна, но не и минус за функционалността. Ще можете да си използвате доста удобно този Ultrabook. Все пак дисплеят би могъл да бъде малко по-ярък по наша преценка. Въпреки това даваме му добра оценка, плюс вградената веб-камера и микрофон, които също са налични, добавяме и тях. Много добра изработката на клавиатурата, особено сме доволни от леко гумираното покритие, или поне такова впечатление оставя при работата с него тази клавиатура. Изключително приятна, удобна, с разделени клавиши, както виждате, плюс това има подсветка за работа в тъмни пространства. Удобен и широк тъчпад, който може да бъде изключен при желание, благодарение на чувствителен на допир бутон. Също така, естествено, и технологичните изисквания, които трябва да предоставя една такава машина. Имаме продължителност на живота на батерията до над 8 часа. Според HP 9,5. Няма да бъдем максималисти. Все пак над 5 часа е минимума, който трябва да осигуряват мобилните компютри от този клас. Това се постига благодарение на Intel Core i процесорите, които са нисковолтажни. Предлагат ни ниска консумация на енергия, същевременно отлична производителност в комбинация, разбира се, с SSD, устройството за съхранение на данни. Solid State, който осигурява сигурност и бързина на работата с данните. Казахме вече за портовете. Около килограм и половина е теглото на този Ultrabook. Заповядайте на NewsLaptop.bg, където ще прочетете нашето ревю и пълни тестове, както и Laptop.bg, където ще можете да прочетете повече за серията, техническите характеристики и, разбира се, цената на тези машини. Чао, до следващото видео ревю на Laptop.bg.